Здравейте, в това видео ще пробвам ето тази кола, в която аз я показах във влога си в София, обаче още не съм го качила, най-вероятно ще го кача днес. Там не я пробвах, ще я пробвам сега, защото бяхме в колата. Няма страшно како. Мирише много хубаво. Не е зле. Добре, но миналата година си бях взела една с зелена ябълка. Тя ми е фаворит, минава абсолютно всички фанти, просто беше уникална. Докато тази ми идва малко като малината. Има повече сякаш някакви други неща. Усеща се драконов плод, но се усеща и доста как има добавена захар. Но поне не са написали. Да, поне не са написали, че няма захар, така че добре. Давам им 7 от 10. Тя е с манго и драконов плод. Да, не е зле. Чао и днес да гледате влога от София.